Здрасте, тук съм. Ако някой иска да ми помогне, сега ще се... Нито един от двамата няма. Аз имам. Айде да стига си бъква. Второ брейкърс. Искате ли да ги играем тези точки? Тук не е на кръг, ще може. Маширано. Маширано. Не, това не са. Така. Какви са наградите? Така. Как безплатно? Добре, разбрахме. Така. Да почваме да играем. Вижте каква добра музичка има играта, значи може. Свината. Така първата мисия изпълнена. Така. Сега се... Добре. Добре. Пак сме. Добре, хора. Взехме награда. Така, хора, тук сме. Малко. Сега. Почваме да играем мача. Дай, Недвед,
Бах ти как ги спасете. Ще подам на... Те са много криви. По-добрите са ми от дясната страна, защото там повече нацелвам, отколкото от лявата. Лявата е много по-трудна, отколкото дясната. Не, само да ни вкарат гол. Аре, бе. Не. Да, има доста. Айде. Браво, е! Знаех си, че ще бъде там. Карваджао! Много ми лайк. Камао, камавиго. Камавига. Дай. Дай на ония фланг. Аре, бе! Пасни, бе. Машарано! Не. Пай! Давай, не бе, тръгвай. Браво, е! Ако някой от София, казвам ви, не ходете на центъра в 7 часа или в 6. Не ви препоръчвам, защото там има война срещу жандармерията и софиянците. А сега да си продължаваме играта. Не! Браво, Килини! Чист. Не, бе! Малко ми накъсва играта. Аре, бе, Недвед, малко по-силен! Не, те не ми стоиш като закламва пирамида. Аре, бе! Дата. Трябва да излезе. Хален ще си повдигне топката! Майка ти, Белингъм! Ари, бе, Белингъм! Ще да бъде втори феноменален гол, но вече свърши време. Искате ли на някакъв матч да играем head to head? На някакво друго клипче да играем head to head? Exchange за бъде. Тим 2. Как? Икон джорнито? Това ми е общо се. Целият отбор. Машарано, Недвед има. Гънс има, знам. Какъв бронзак трябва.
така сте по-оплете. Бе, така е най-добре. Машара. Добре. Аз нямам... Машаран, как е икона, бе? Така, хора. Видим какво е FN Champions League. Тук да играем матч. Това няма ник. Трябва да си... Това ми е фри. Пък това ще ми даде. Така искат да си платя. Ами мисля да го направя на отделно клипче. Клуб токена. Да. Това трябва да си го взема и после. Мейн. Меновете. При груп стейджовете нещо да има. Нямаме. Inform фокусите. Нещо хубаво нямаме. Еми хора, това ще бъде от днешното видео. Разгледахме новия евент. Ето това са картичките, които аз Хави Алонсо. Хави Алонсо не му виждам цената, ама това ако ще го закупя е така, тук ще ми дадат по фрита, фри и тук долу ми дадеш Хави Алонсо. Ами, това ще бъде хора от днешното видео. Това беше общо взето, разгледахме си. Това може за днеска, но ще видим. Добре. Чао на всички.